parcă și să oameni. Что не можем разбирать линии, типа, как всегда направили, только так вот вертикально начали. Кто бы быть хотел? Чё, а, мы... А, сегодня день нашёл момент, что надо будет быть тут. Как буду искать? Приготовьте се, да влезете в колелото. Дюр.
девай, тук ли зараз сколько? Църква има тук. Какво тук минава? Тук макара той ва. Вятър ли има? Да, вятър. Вятър, пускаме новините и гледаме. Шапанка, твата. Майко! Само гледай, тър. От кръговото. По значение, че е бензиностанция. Няма значение. Излизаш от кръговото. Нашето е вход. Но там, дето ние влизаме, е вход. На входа на газети. На твоя? 4,4 км. Това е до дома. Сапиш. Купавен на плажа цял ден лежи и се приключа. Колен влиза само да се изпикае. Бъркал пътя.